Когато обезобразеното тяло на жена е намерено на скалите, на идилична крайбрежна общност, тези перфектни съседи изведнъж не изглеждат толкова перфектни. Жестоката смърт на младата жена разбива на пух и прах спокойствието в богатото, уютно и зелено предградие. Може последният и полет от високата скала да е инцидент, ала тъмните сенки на миналото надвисват на обитателите на Стори Ков, защото някой знае и прикрива страшна тайна. Какво ще се случи, когато стане ясно, че някои хора не са тези, за които се представят и абсолютно нищо не е такова, каквото изглежда на пръв поглед. А каква е истината, разберете в трилъра на Лорен Анлайт – Тайната на пациента.